Днес ще ви представя едно от нашите предложения. Представен апартамент в жилищна сграда в квартал Сарафово. Заповядайте с мен да ви покажа този слънчев тристаен апартамент. Имотът е с площ от 172 квадратни метра и разполага с широка всекидневна с кухненска част. Тази тераса ще стане любимото ви място за сутрешното кафе и посрещане на прекрасни изгреви. Тук имаме две светли спални, където може да се почивате на спокойствие и тишина. Този апартамент е чудесен избор както за инвестиция, така и за лично ползване.